Какви са изводите от предлагането и изтеглянето на кандидатурата на Николай Василев от Има такъв народ? Само неопитност и его или опит на задкулисието с корени в държавна сигурност да завоюва нови позиции? Крум Зарков, водач на листата на БСП в Русе, където социалистите загубиха едно депутатско място, иска местното ръководство на партията да прецени дали след този резултат той е достоен да бъде в Народното събрание. Какви са опасните импровизации в политическата система? Гост Крум Зарков, избран за депутат от БСП. Какви са основните реформи, които трябва да бъдат направени в българската икономика и финансова система? Кои са критично важните проблеми от наследството на ГЕРБ? Гост Никола Янков, управляващ съдружник на Експат Капитал. В Афганистан талибаните предлагат 3-месечно прекратяване на огъня с властите срещу освобождаване от тях на 7000 затворници на фона на нарастването на напрежението пред предстоящото изтегляне на американските и съюзническите контингенти. Гост Руслан Трат от ДР Милитари. Всичко това в денят с Веселин Дремджиев.